Българския народ на 80% се освободи. Искаме и медиите да се освободят. Както канал 3 дава, така и другите медии искаме обективно отразяване. Аз съм безпартиен. Никога не съм бил партиен. Не съм членувал в една партия до сега в живота си. Кълна се в Господа. Очите да ми изпаднат, ако съм бил към някоя партия. Те ни взимат само! Но не може! Не може! Не може! Повече не се трае!